Ovo izvješće za razvojem ekonomike projekta Granica Bečevo i stopnje aktivnosti i работите, извършени от организацията 2018 година, koji са предвидени с годишната програма за работа за 2018 година, както и активности, които не били предвидени с годишната програма, но изгледат от потребили на дизайните и съобщно програмата на още недължа. На почетата на Никола Недека по основанието на годишната програма за работа за 2018 година, явно предприятие нещо, защото видите, като ще се събрави на това високо, отлука да във връзка с останалите от неплатен дълг, он правата за явни приходи в високо от 7 милиона 876 хиляди денари, но месец март явното предприятие по правата за явни приходи обвързвам да плати месечна рата в високо от 211 хиляди денари. Ние до сега, в година, това рата се оплати наредовно, но за този дълг накрая излезе от това позитивност. Що се отнесува до работата на районното предприятие в 2018 година, почна по сектори. Значи, до завършението на 2018 година, която 2018 месец октомври, които работим 30 други сделки, на стане работа на 11 години до програмирането в месец за програмирането. Сектор водова канализация. Един от основните дейности на нашето голямо предприятие. В 2018 година в домакинството и правилната лица като туристици на нашите услуги фактурирани са купно 549 хиляди и 50 метри кубни води. Главният носител на потушувачката са домакинствата са 560 метри кубни и 97%. Други 9% падят на правилните лица. Води на сакъм ще сега да напомня преглед, по-скоро да се внимателната година, потушувачката на вода е намалена за 45 хиляди метри кубни и планосът едната година била година в 584 хиляди и 200 метри кубни, което е това разлика изразена и в приходната страна. В 2018 година домакинството предприемат организация и систем, отведени са структурирани в кубно 479 159 метри кубни, това е 90% от кубната количина, който е 10% на правните лица. Работната единица се води от организация за извещане на 2018 година и е извършена следните технологични активности. Когато не помня дека. От пълните се купно 46 дефекти на главна водоводна линия в Богата Делча и селските населби. Извършени се купно 60 интервенции на разборна мрежа в Богата и селските населби. Отворени се отговорена на полици от граждани и правни лица и отпълните се купно 140 дефекти на приватни приключници на вода. Пред водомерни водомерни шахти. Извършени са купно 147 на 147 водомери. Извършени са 41 ново предпочуване на нови петрушувачи. В текът на пълната работене около образуването на канализацията извършено е саниране на 20 канализационни шахти. Извършени са 25 интервенции за включване на запишена канализация на главна линия. Отговорено на 40 полиция от правни и физически лица за опишуване на приватна канализационна линия. Покрай редовната активност на текът на 2018 година са извършени следните активности. Извършена реконструкция на потисен цепо от 110 купната станица до резерват в село Габрово в куп на Божия на 800 метри. Както не беше предвидена за водещата правна закона. Изградена нова фекална канализация, канализационна линия по насъл в Полица, полиетиленски подводни цепки, подложени от 256 метри. Атмосферска канализация са полиетиленски подводни цепки, които са подложени от 36 метри. Изградба на нова фекална канализация по насъл на спортски развлекателен център, подложени са 2 метри. Извършена е санацията на водоводната инсталация за водонасния систем в абсолютна станция за водоучилище. Монтирана е временна водоводна линия Монасова СРЦ, удължена от 80 метри. Извършена е монтажа и припущане на фонтана на Боезерца в парка пред новата църква. Изградена е нова линия за нова фонтана на улица Маршал Тито. Поставуване на нова водоводна линия тече картини за довод на вода по селска чешка, подложена от 200 метри до село Стане. Реконструкция на стара водоводна линия булевард Македония пред салон Делко, подложена от 30 метри. Поглед нови активности, значи не видим за годишната програма на отделение, отделение и се
работа на първоначалната мощна науча. Градежната група в рамките на сектора водова канализация в дека на 2018 година има реализирана новата активност. Изградба на пристъпна пътека от Себекатон точка и почна там на сграда на Мобриско повършение от 14 квадрата. Изградба на пристъпна улица Бонова Делча от 110 метра. Разшируване на улица на 3 и 8 Бекатон точки от повършение от 20 метра квадратни, поставуване на тротуарски рамки са вложени на 17 метра. Саниране на прекъти са Бекатон точки. Саниране на улични рамки са вложени на 12 метра на улица Питобури. Подигане на водородни шахти на тротуарите на улица Питобури и илюминиране с висината на новите бекатонски тротуари. Изработки и поставуване на решетки на атмосферска вода преко улица продължение от 3 метри до село Разлица. Санация на деканизационни шахти на улица Виндес, коригуване на бекатон в село Габрово, вдуване на земени банкини на папът в село Габрово с вложение на паркиране, санация на ударни бутки на полигон за полагане на возечки изпит и обнажуване на полигон. Извършена е дислокация на колектор за отпадни води от левата страна на левата река Дебелграна за потребите за изграда на новия мост до 10 метри дължно. Изграда на предварителна канализация и вълнасова пролет, предложена от 250 метри и 6 атмосферски канализационни шахти. Изграда на ефектна канализация и вълнасова пролет с обществени строителства, предложена от 42 метри. Ново идеята на плана дека, водника реализация на проекта за изграда на нова пречистителна станица до село Трудотилище и било точна по месец ноември 2018 година, трябва да държим другите работилници, водника изработка на проектната документация и се надева дека до края от това година и почне со радежната работа. Сектор комунална хигиена. За успешно държавна работа, комунална хигиена изгледите на разхода да събиране на транспортиране и промиране на комуналния платът. Комуналната продукта се изобира с 3 специални возила, 2 години, Мерцедес, 222 и Мерцедес 1213, 2 трактора и МТ-560 и МТ-539. В 2018 година е приключена значи насада до цяло колектор си приключени и са изключени 40 договори за събиране на снег. В инвестен на период 2018 година извършено събиране, транспортиране и контролиране на комунални отпад с отпад от домакинството в количество от 5160 тона или 430 тона месечно и 120 тона от правни лица. В овој сектор, значи, ще събиране на отпад от и чешмата, на батова чешма, на планената вода, събиране на отпадът, отделирано от съвършено изключено договор социален статут на Република за удържуване на активната на гранично и предвидени модерни на гранично предвидени. Подобно идеята на плана на дека, значи подошло и в пекът на зимси от Европа имахме са депонирани отворот на депония Острец, къде имаше снег, който пак се разчисти и в проектните в февруар месец, къде имаше исто така патът не беше проводен, там в резултата на два навреди да допълнително за каменици. До на период следно събиране на комунална трупа в Богатински правни комисии извършени с следните активности. Чистене на бива депония в втори и трети район, в два навреди. Чистене на бива депония на Стад Загора, на градските гробища лево и десно остатък за гора. Чистене на бива депония в съртен схеми. Чистене на депония Чипара. Чистене на депония за интерен отпад, гранежен шут и растителен отпад на Радова Чупа 4 дата. Чистене на бива депония към местната подпусност. Чистене на бива депония към Стане Стяндък, чистене на бива депония в мостът на река Богданеца, улица Индустрийска, ежонният мост от двете страни на река Бреганица. Подигане на граден шут и погон на поранешна пожара, чистене от водитото на река Бреганица и река Габрица от надъса на Тава. По програмата за работа за 2018 година в нови сектор беше предвидена набавка на машина в возило трактор. Това набавка не беше реализирана в 2018 година. От текот на 2019 година вече видим да се свърши нова набавка. Имаме поднесен и проект за японска амбасада, ако не биде по-добре,
предходна точка на дневния ред беше донесуване на одлука, ще се отнесено за регионалната депония и во пред неколку дена сключи комисија го подпишан пред договорот и во истиот ќе бидат набавени возила, едно или две возила за нашето явно предприятие, за ова набавка е одложена за продолжен период. Сектор паркови и зелено, материјалот има доставено, тука се дадени табелите, кои површини ги одржуваме, квадратура, и машинско косење на трева, рачно косење, со примери, гребуваме со делени известување на тревата и отпадот, садење на седмици цвете, прошта година е засадено 1800 парчења цвете, оваа година количината е погодена, заседувањето го почнавме од денес, пошто по консултации со доволувачите беше речено дека сакавме пред денем и тоа го сториме, дека временските услови тоа не одговара и од денес ќе почне заседувањето и укрсувањето со цвете на нашите паркови површини кои ги одржуваме. Значи, поправки фарбање на паркови групи и визитки, вкупно фарбани поправени 36 групи, метање на листи јанки површини ги имате дадени на табелата, површина. Покај овие активности, значи, побарање на населението, значи извршено косење на трева со трими до село разлици, простор около основното училиште, където дворот на Црквата Свети Костов Царе Зелене и просторот около основен дом от нас, шишење на трева, чистење на просторот около бината на наследството на бината голод, метање поставување на бината голод, отстранување на проектно поставено на бина на плана на голод, чистење на простор около манастир за поклонот на инвестицијата Голачка средни, посење на простор позадни детски градни весели свети, уредување на дворот во заводот за вработување, поставување на знамења и така натаму. Одржување на јавност на улично осветлување. В рамките на оваа дейност се презредни следните активности. Поради доодраност на постоечките дрвени електрични столби, поставување на нови бетонски столби на страна Левана, дислоцирана е постоечката инсталација и замените с обичен алуминиевски кабел во должина од 3600 метри и тоа во градот Делчево, населба Звеговска река, населба Пројат и населба Басавица, както на селата Радовци, Треботивичи, Вече, град и Станер. Замените се околу 370 дотрајни компатибилни шетливи улични светлилки и 100 светлилки во парковите. Замените се околу 350 на наклонни светлилки, по 150 вати по булевар Македонија, номер 30 маршал Филипов, центар на градско подрачје, както и на меѓународната тат дворот на Република Бугарија во село Звево со нови светлилки. Пуштени се нови линии во село Разлаци, село Вирче, село Габрово, населба Пролет и населба Басавица. Отпочнато е поставување на нова линија, траса во село Пролето во должина од околу 2000 метри. Поставени се нови 200 светлилки во градот Делчево и населените места во општината. Извршена е замена на постоечката инсталација и поставена ново бројло на сцената на помената голод. Поставени се 20 лед светлилки во паркот, во езерцата, кај Новата црква и поставени се лед светлилки над езерцата. Тоа што се однесува на нашите сектори кои вршат својата дейност. Извештајот за финансиски оддел повеќе ќе се задржи после во точка на својно на можете да заврши сметка, само тоа година на приходната и расходната страна, значи годината ја завршуваме со позитивен финансиски резултат од 320 милиона во 14 дена. Во приходната страна, што може да видите на почеток, како кажа, во највеќе стекување имаме кај приходите од вода за пиење од скоро милион денара и скоро на тоа и приходите од канализација од околу 400.000 денари, поради намалената потрошувачка на вода. Тоа е, значи, помалку е фактурирано околу 45.000 литри вода скоро на 2017 година. Приходи има оставено 40 милиона, 528.420 денари, разходната страна е 30.546.381 денари. 30 милиона година. Процентот на наплата не е добар и константен. Поради последните месеци е помалку, што секој ще има задостување за платени сметки.
И от последната натрупа сме задоволни. Сега ще го кажа на бюджетното. Значи в 2018 година сме предоставили евиденция на явното комунално предприятие Баграна Заделчево с евидентирани записни климатни издания на време на уплата на явни давачки по решение от разгледани приходи за 9-2018 година в изnos от 5 милиона 640 918 дена. Това са само по основ на камата. Запис на камата по основ на ДДВ 1 640 хиляди. Запис на камата по основ на персонален данък на доход 644 460. Запис на камата по основ на данък на добивка 3 милиона 262 942. Основен доход. Главен доход. За ДДВ 832 880 хиляди дена и данък на добивка 1 489 963 денари или вкупно по главен доход и камата имаме 7 милиона 870 764 денари. Удовие в текстът на 2018 година платени на главния доход и камата са платени в изnos от 3 милиона 80 476 денари сме платени от тия. Нови 7 милиона и 800 плюс ова година, значи имаме сме обвързани да платиме данък на добивка в висина от 458 922 дена. Това са плюс допълнителни. Значи нови 7 милиона 870 хиляди, ова година ни стигна да платиме 458 данък на добивка на камата. И непресметана, мисля, допълнително пресметана камата от 94 хиляди плюс либата да се пресметува, значи плюс на ОВСД около 6 хиляди дена плюс. На едната година пак не стигнат до пресметани камата. Значи да не бе овие 3 милиона денара да си на време отплатено по предходния период ратата е била 30 хиляди денара, мислим дека е била, значи няма да дойдем в такава ситуация, сега за една година да може да платим 3 милиона денара по ние път. И сигурно и моделът на надбавките беше по-голема реализацията, нямаше да ги отлагаме за ова година надбавката на возила и покрай това, значи и по-големи 3 милиона успяхме да завършим годините с позитивно салто, имам набавено, имам завършени надбавки, цифропаркови зелено, за машини за поседи, имаме набавени алъки и машини, погледно са 6 000 дена. И си да знаем, пред някакви месеци завърши поставка, точно пред нова година, набавихме много машина ръкопач, по вредност от 5 милиона 300 хиляди дена, от който 35% я платихме, другите 24 хиляди. Толкова много.